тук. Да. Без Седнахме на Което пейка. не е много Всеки матюр. си взе нещо Вчера на морето имаш 25 лева и Много оставаш. си взех бензин. Ден сигурно, защото ти връщах пари. Върна ми 8 Какво лева. изхарчи, бе? 8 от Вие 25. с колонката. 4 лева просто стои. Любо гледа на парите като нещо, което задължително трябва да се изхарчи. Да! Да. Всеки път! Върнах ти пари. 8 Се лева! оплакваш, на мати. 8 лева! Не. 17 лева има. Добре, че ли върнах ти джинса? Значи като Не. се прибера в София, 2,70. организираме някой ден, знаем една пътека в Витоша, която е много колегата. Аз искам И нагоре. е много красива. Нагоре на колко е кардио. Да, аз искам. Аз искам Има и кардио. Аз искам от Алеко нагоре към Черноград. Вие говорите за Витоша, аз си мисля, че говорите Витошка. Не, за Витоша. Аз искам от За Алеко. Витоша. Може и на Витошка да отидем. Добре, айде. Айде, Ама айде, какво ще айде. правим? Фагове, само Ще правим? разните с тази. Ще се разхождаме или ще ходим с колела? лимонада, малинова. Маутин байк или Ще пеша? ядеме бургер, биф бургер като помираме в на София? купа на Витошка и ще срещаме онази мадама, Чакай където се малко. облича като Покахонтас. Ама, чакай малко. Ама Да. маутин байк или пеша? Пеша е, на Витошка. И после искам на... Витоша е централната пешеходна зона. И после искам от Алеко нагоре към Черниград. Дай да качиме някой връх. Абе, аз искам от Алеко до Черниград да си. Айде. Ще качаме връх. Имам силата, аз имам сила. Ще го пусна на Аз имам сила. 10 км участък. Аз останах, Тамара, ние бяхме на Имаш около... калории, Бяхме на сила. около 2 км от Черниград на последния път. Аз бях с кита. Това, че Бен ти изглежда така съвсем нищо не означава. Да, Тамара. Какво? Това, че той е така, нищо не означава. Той Да. може да е лека пълничка. Даже означава, Тя е че ще се измори най-бързо. Тя е Виктория Джепела, ама прави цигански колела, тъй че хора. Тя е Виктория не е толкова дебела. дебела. Тя беше по-пълничка. Още е дебела. Да, миналата година беше Снимаш ли? 80 кила. Виж, Сега сигурно е повече. Виж, Колко е дълго клипчето? 2,7. Не си е толкова. виж